Здравейте, приятели! Аз съм водещия на фермата, казвам се Иван Христов и с огромно удоволствие се включвам в тази инициатива. Наистина смятам, че българските традиции са нещо, което всеки от нас трябва да спазва, да прекарва във времето и за това ще изпея една любима, моя и най-вече любима на баба ми песен. Сънувахте до мене среднощен час, целувах ти очите и плаках аз. Събудих се и тихо зовах в нощта. О, как е чужд, о, как е пуст без теб света. Разбира се, какво е хубавата българска песен без на здравица след това? Казвам на здраве на всички вас с тази чиста българска ледено-студена витушка вода и предизвиквам в традицията след мен да се включи моят партньор в живота, Андрей. На здраве!